Може да са страхотни бойци, но нямат никакъв шанс срещу разбесняло си момиче. Ха-ха, особено като това съм аз. Еха, колко е красиво. Блум сигурно е много щастлива тук. Чук, може ли да влезем? Чух, че тук раздават обувки. Буквално те замерят с тях. Момичета! Толкова се радвам да ви видя! Блум, в шоуто казаха, че ти и Скай ще се жените. Аз ли? О, не! Скай току-що ме напусна. Скай те е напусна. Добре, започни от начало, ясно? Светът се побърка. Моят свят се побърка. Скай поиска ръката ми, а 2 дни по-късно промени решението си и сега... Здравейте! Здравейте, крал Орител. Сега просто искам някой да ми каже каква точно става. Кралство Спаркс си има традиции. Казах ти го и преди. Помниш ли, Блум? Но правилата имат изключения, за това ще си избереш съпруг от принцовете, които са тук. Но аз искам Скай, тате. Скай? Ти заслужаваш нещо по-добро от него. О, ясно. Това е някаква шега, нали? Разбрах, малка шегичка. Не се шегувам изобщо. Тук са се събрали най-добрите принцове от магическото измерение. Така че скоро ще има сватба. Но Скай... Скай е част от миналото ти. Бъдещето ти е в тронната зала. До 10 минути да си там. Добре, Блум е права. Светът е полудял. Това кралство има много странни традиции. Забравете традициите. Няма начин да се омъжа за напълно непознат. Спокойно, Блум, няма да се наложи да ги отхвърляш. Те сами ще решат, че не те искат, повярвай. Остави на нас, Блум. Знам точно какво да направим. И какво е то?